Владимир Тодоров. Холивудо-българин. Страната на илюзиите. Как изглежда холивудската филмова индустрия отвътре? Как са създадени визуалните образи на триглавото куче Пухчо, Волдемор, Кентавъра и Стюарт Литъл? Има ли граници за въображението и творческото себеизразяване? В своята автобиографична книга един от най-успелите българи в Холивуд разказва историите, белязали професионалния му път, който започва от лондонското студио на Стивън Спилбърг и стига до Калифорния, откъдето свързва Лос-Анджелес, Лондон, Созопол и София. Преминавайки по този маршрут, където са и филмовите студия, ангажирани с мащабни продукции, разказът следва възхода на забележителна артистична кариера, съпроводена от успехи и провалени проекти, напрегнат творчески ритъм и работа в нещадяща усилията конкуренция. Със свеж хумор и силна доза самоирония, авторът ни посвещава в създаването на цял визуален свят, обитаван от елфи, джуджета и великани, от кралици и множество смешни, страшни и гротескни герои. Истинска фабрика за фантазии и мечти. Разкрива образа на една разноцветна среда, в която изпъкват фигурите на режисьори, сценаристи и продуценти, като Робърт Земекис, Крис Колумбъс, Роб Минков и Дейвид Хейфън, на Том Ханкс и Стивън Тайлър, както и редица звездни имена, част от машината, наречена киноиндустрия. Разказва за срещите си с Стиви Уондър и Питър Гейбрил, за многобройните си пътувания и за раждането на двете му деца с голяма откровеност. Владимир Тодоров е филмов режисьор и художник, аниматор и илюстратор с дългогодишен опит в игралното и анимационното кино. Кариерата му започва през 1990 година в студиото на Стивън Спилбърг в Лондон. По-късно се присъединява към студиото на Уилям Майер, космически забивки изгубени в космоса, сътрудничи си с Warner Brothers в пълнометражния филм Вълшебният меч. В търсене на Камелот става част от екипа на Sony Pictures и Мич Лоркас в Лос-Анджелес участва в концептуалния дизайн на цяла поредица от хитови заглавия, сред които са Стюарт Литъл, Хари Потър и Философския камък. Носителят на Оскар, The Cups и други, съвместно с Робърт Земекис работи върху дизайна на Полярен експрес, Беовулф, Коледна песен, създател е на филма Тропет и мечтател, получили престижни международни награди. Автор е на книгите Демон Рок, Капризите на Оливър, В съавторство с Боряна Тодорова и Архипелаг, Ню Йорк. Приятно четене!